Как сте? Как сте? Така. Добре, дами и господа, 18 години Pampos Dancing Center, така че като по традиция приготвихме за вас 18 хореографии, така, които ще танцуват всичките хора, които ще ги видите, ще танцуват с крака и с сърцето. Така че искам за всеки силни аплодисменти. Я да ви чуя! Силни аплодисменти! Така. Имаме много танцори, дами и господа, които за първи път ще танцуват пред хората. Искам да им помогнете. Вашия помощ е с ръкоплашкане. Колкото повече ги аплодирате, толкова по-хубаво ще танцуват и толкова ще се усмихнат. Окей? Така. 18 години. Дами и господа, между другото дойдох 96-та година, вече 20 години. И ако ме пита някой защо ми е така прическата, преди 20 години бях точно с такава прическа. И реших да остава така за 18 години, нали, Pampos Dancing Center и 20 години тук, да остава малко пак така позада. И така. Сега, готови ли сте за танците? Така. Аз няма да говоря повече, ще остана да минат 18 хореографии, да мине тортата и след това ще говорим и ще танцуваме. Дами и господа, Pampos Dancing Center!